Прави си ли? Виж, аз казвам да личи, ето го се. Браво, точно така. Браво! По-навътре. Хо-хо-хо, куличка пластмасови. Хо-хо-хо-хо. Готови ли си? Да. Има ли още? Да. Хо-хо-хо, пак го пазим. Какво стана играчки? Нещо взеха да падат? Да. Си оправя ги, де? Хайде. Хо-хо-хо, звездичка. Дядо Коледа. Дядо Коледа. Тук при нас. Кой ще може да изпее една песничка? Jingle Bell. Това не се оправя, мама. Айде, изпейте Jingle Bell. Тя да тренира да дядо Коледа се дойде. Как ще му изпеем? Айде да червените бутушки, Бобо. Не, се карайте. Косилно? Мама ще ги закачи. А по-силно дялото с Коледа няма да може да те чуеш какво пееш. Айде, Бобо, сега си силно. Бобче, пей си силно песничката. Ти изпя, да, сега сташ Бобо да изпее. Бобче, Копче, изпей силно песничката. Да тренираме дядо Коледа, така ще внимаваш. Навън си скажеш го това. Дядо Коледа, знаеш, малко ще нещо не чува, май. Много е стар и не чува. Не стар. Я кажа сега силно песен. Тези е сега иска долу. Долу, да. Долу.